Здравейте, приятели! С един мой ученик участвахме в конкурс за моят роден край и стихотворението спечели 3-то място. Точно сега искам да ви споделя именно това стихотворение. Моят роден край. Моят роден край сега е златни багри пременен, листа жълти и червени, сякаш носят вест за мен, че снежинки скоро ще затрупат нашите пътейки горски, а ветровете ще засвирят чудните си песни. Моят роден край сега се готви, баба зима да посрещне. Ябълките в двора дядо ми обраги, щъркелът замина бързо и довиждане не каза даже. Лястовички тука пяха, но когато беше лято. Моят роден край е винаги в сърце ми, зелената ни пролет чакам. Щъркелчо да го разпитам, има ли по-хубаво място на земята от родния им край за децата?